помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Номер 17, Велик Ирниев, и номер 19, Руслан Иванов. Нека да посрещнем и новия член на А-група с подходящи аплодисменти. Набързо състава 12 на вратата Иван Христов, 15 Николай Панов, 5 Тихомир Трифонов, 6 Филип Филипов, 18 Предрак Пажин капитан, номер 7 Младен Стоев, номер 2 Йордан Стоилов, номер 8 Костадин Марков, номер 20 Спас Байрактаров, номер 11 Петър Славков и номер 10 Васил Киров.